3, 2, 1. Тя ли е тази? Какво се облякла днеска? Ще кажеш, че отивам на панаир. С тези куманските дреси. Не знаеш ли, че утре трябва да си носим бележки за извинения? Какво ще си нося, бе? Бележки за извинения. Защо ще са ни писали отсъствия? За какво? Не знам. А този тест е толкова скучен. Едно чувство, че с малко ще хвърля теста и ще го пиша двойка. Аз също ще кажа, го скъсам и да ми пише, ако иска единица. Ученици, кое е по-интересно от сами? Да ходя да вземам нещо. Наистина ли искате да ви кажем? Дори не ми говори. Очилата ми не мога да ги изчистя. Имат прах, а не съм ги ползвала цял месец. Играх си да ги чистя сигурно 15 минути. Другото, на което е косата ми изглежда мазна, а я изкъпах вчера. Защо? Третото, обиците ми в момента изглеждат отвратително с тази блуза. Но просто другите не знам къде са. А ти видя ли Гошо? Гошо Соня Пресенец прилича на Петел. Да, вчера се остригал, а прилича на Петел. Сега още по-грозно е станало. Оу, а Марина? Погледни Марина каква е. Как може да облече този парцал за училище? Вече се отчаявам от тези хора. Имам чувство, че нямат никакъв вкус към модата. Виж, господина. Виж само, господина, какъв е. С това сако и с тая вратовръзка. А ризата е светло синя. Дънките само тях гледам. Това момиче се е накончило като за дискотека. Не разбирам защо хората си контят толкова много за училище. Виж мене, една блузка, обички, малко жълца, дънки, маркови обувки на Версаче, фондотела ми е на Maybelline, сетите, базата и ел завежда ми е на The Balm, както ружа ми е на Golden Rose. Още ми линия пък е много скъпа. Тя е на Анастасия Бевърли Хилс, както и другата ми е на Анастасия Бевърли Хилс, които имат страхотни червила, матови, течни, брилянтни. Та, ти какво си облякал днес? Една горнище от Зарата си взе. Обувките ми, знаеш, от Зарата пак. Зарата Добре, не разбирам защо имаш дрехи от еднаква марка. Аз харесвам само Зара. Най-сетне би то звънец! Тук е много студено. Трябваше да си взема горнище. Кога ще свърши този час? Всичките... Вау! Потиличе, че ще ни чуят. Но моля се, да вляза. Час не искам да ми изгоря, като миналите пъти. Този час няма абсолютно нищо, каквото да се прави. Този тест. Главата ми ще се пръсне. А теста колко е скучен. Правилно не мога да разбера, защо Тест по география. Какво ли прави? Началото на годината. Тест по география. Абе, айде да направим нещо, за да изгонят. Чакай само да уча да се облека. Както и червилото ми е на Анастасия Бевърли. Сега чакай. Едно преобличане. Може да се преобличаш през малко. 4 секунди ще са ми нужни. Това е. Ученици, кое е по-интересно от часа ми? Този глас не спирай. Този глас е много приятен за илюминатите. Бам! Тарам!